Едно от първите неща, необходими на човек, за да се научи да лети добре с парапланер, е добрият учител. Николай Йотов е посветил живота си на парапланерите. Бивш авиоинженер, родом от Плевен, той се премества да живее в Сопот заради отличните условия за летене, които предлага Балканът над него. Николай е инструктор по парапланеризъм, гид и тандемен пилот от 1998 година. Той държи и националния рекорд по дълъг прелет с парапланер от 201 км. Организатор е и на ежегодни международни и национални състезания по парапланеризъм, провеждани в Сопот. Летенето е неговата голяма страст и единственият начин да я задоволи е да й се подчини напълно. И то не само като лети, а и като обучава и други да постигнат мечтите си. За него това е мисията на живота му. Мотивацията идва от това, че когато намериш нещо хубаво, примерно както аз съм намерил нещо хубаво в летенето за себе си, има някакъв естествен стремеж, естествена реакция да го споделиш с другите. Ученето, това да обучавам други хора да летят, е един от начините за това споделяне. Да, наистина е доста отговорна работа това да учиш хората да летят, но то си е и мисия до някъде. Смисъл, че за мен летенето е нещо велико. Това да учиш хората да летят е нещо велико и нали, щеш не щеш, трябва да се преборваш с стрес и с отговорностите. Струва се просто. За да стане човек пилот на парапланер, не е необходимо да притежава свръхспособности или да владее сложни умения. Достатъчно е да има желание. Входящ тест за пилоти на парапланери все още няма, но според Ники едно качество е от решаващо значение. Едно време си мислих, че всеки трябва да лети с парапланер, защото наистина е велико и хубаво нещо. Но последните години се убеждавам, че все пак се иска малко лудост. Записах се на нещо като курс, в който ми показаха как да се закача за крилото и как да бягам по равното. И после аз поисках екипировката от инструктора ми да правя същото. Качих се тук на връх Левски, 2100 метра, Стара планина, и си направих първия полет от тук. Като полета беше интересен, защото не знаех как трябва да се управлява, не знаех, че за кацането трябва да дърпам управленията. Като видях, че отивам към стенето, резервата, обърнах наобратно към върха и се забих със скорост за върха, но бях късметлия, нали, така мека тревата и оцелях от това нещо. И нали, общо взето началото ми беше пълно с всякакви такива оцелявания, затова е добре нали, човек да се обучава, защото първо напредва три пъти по-бързо, отколкото аз, нали, примерно на времето, и много-много пъти по-безопасно. Тая пролет имах един полет в облаците и когато излезох отстрани и се разкарвах между едни невероятни терени от облаци, нали, гмуркаш се в тунелчета, едни огромни камиони, просто нали, райско изживяване, което всеки би трябвало да опита. Зимата ходи в Етиопия, там пък разни кратери на вулкани, гледам отгоре. Приключение непрекъснато има в летенето. Примерно интересни са някои от полети, които правя в Етиопия. Там като кацна някой път хората имат някакво религиозно преживяване. Мислят, че съм някакъв дошъл от небето, ангел или нещо такова. Даже един път кацнах на тяхната нова година и едва ли не правиха някаква връзка с Исус или с някакъв бог. В нашата страна то е интересно, нали, примерно това да прилетиш над Калофер, над Старосел, нали, все исторически места, защото тук е пълно с история. Нали. Има страни, където летиш над някакви изкуствени точки, просто защото там са решили нали, организаторите. Тук всичко е интересно. Дори да каснеш някъде по трасето, все си е интересно. Тая пролет имах един полет в облаците и когато излезох отстрани и се разкарвах между едни невероятни терени от облаци, нали, гмуркаш се в тунелчета, едни огромни камиони, просто нали, райско изживяване, което всеки би трябвало да опита. Случило ми се, сега за първи път, примерно, хвърлях запасен парашут, от когато правих прелет на един полет в Етиопия, защото нали, летях в едни сложни условия, иска да кацна до един друг пилот, защото мислех, че има проблем. И тогава крилото ми се оплети от едни турбуленции, трябваше да хвърля запасния парашут. Но общо взето, ти трябва да действаш бързо и не мислиш за страха, нали? Просто правиш това, което трябва да правиш.
летенето е урок по реалност. В днешно време хората страшно много забиват в виртуалния свят с компютърните игри и така нататък. Докато при летенето ти не можеш да се запишеш, да отидеш да изведеш една баничка и да се върнеш и играеш играта, нямаш няколко живота и се учиш на отговорно отношение към реалността и към живота чрез летенето. Моя живот е летенето. За мен летенето е летенето. Значи летенето ме учи на много неща, променя моя живот. Давам един практически пример. Летенето ми промени начина на шофиране. Примерно, когато летя, аз се опитвам да летя максимално ефективно, защото това безмоторно летене, което правим и ние, природата ни дава разни неща, примерно термика, с която набираме височина, но ние не можем да разполагаме с тях безкрайно, нали, нямаме безкрайно гориво, нали, нямаме мотор. И т.е. трябва да сме пестеливи в това, което ни се дава. И примерно, когато шофирам, аз гледам да работя минимално с гъста и с спирачката. Нали, летенето ме учи на много търпение. Летенето ме учи на гъвкавост. Естествено, това не е лесно за хората около нас, които не се занимават с летене, защото изведнъж начин на моделане на живота е съвсем различен. Летенето мисля, че ме учи на любов, защото аз изпитвам любов, когато летя, когато виждам невидимото във въздуха, в небето, всички тия ветрове, процеси, които се случват. И те ме карат, когато ги осъзная, когато почна да ги използвам, аз се чувствам сливане. За мен всъщност синонима за любов това е сливане. Когато се слея с природата, нали, с въздуха и с небето, това е състоянието на полет, нали, състоянието на любов за мен. Ако искаш да си пилот, ти трябва да си в непрекъснато състояние и стремеж за развитие. Мислиш ли, че ще спреш до едно ниво, няма да се развиеш повече. Летенето става опасно. Трябва непрекъснато да задобряваш, за да продължаваш да летиш.